тролея? Лъжо, кажи защо пушите в тролея? Влизам. Е, какво значи да те? Нямате право да пушите в тролея. Нямате право да пушите в тролея. Вие пък какви сте? Аз съм гражданин, какво значи какъв? Гражданите нямат право да се доближават до мен. Така ли, вие каква сте? Защо пушите в цигара? Защото може да... Да не е от България. Кой да не е от България? Кварталната. Коя е квартална? Вие в тролея пушите цигара, нямате право. Да, пред тебе ма е кварталната. Коя? Много други работи. Вие сте кварталната, така ли? Кажете защо пушите цигара? Нямате право да пушите цигари тук в тролея. Тия грам човещина няма да пали. Каква човещина? Да може да запалите тролея тук дори. Никога не паля. Също, това означава ли? Нямате право да снимате без нейно... А тя защо пуши тук цигара? Кажете. Кажете тя защо пуши... А тя защо пуши тук цигара? Кажете в тролея. А защо защитавате, като тя пуши цигара в тролея? Защото скачате на бой. Не съм ви скачал на бой. Оня скупи. Еми не знам момчето, не ви е скочил момчето на бой, казва ви да не пушите цигара.